Здравейте и добре сте ми дошли в днешното видео, в което ще оформя косата си, ще ви покажа какво правя аз за косата си, как я оформям и ще тестваме също така и една четка от Lidl, която е в колаборация с Rita Ora. Една от вас ми написа, че е много доволна от четката и аз реших да отида и да си я купя, така че ще видим как се справя четката. Сега ще ви покажа какво използват за измиването на косата си. Ето този шампуан на Ina Essentials, който е натурален, с лавандула, без сулфати, без силикони, без парабени, без отцветители и много изчистен. Доволна съм за сега, не е лош шампуана. Също така използвах ето тази маска на L'Oreal, от която също съм много доволна. Тя е 5 в 1, мисля, че за увредена коса се води срещу 5 признака на увреждане, ако е груба на допир, чуплива, дехидратирана, твърда и с цъфтящи краища. Сега ще подсуша косата си, ще я изсуша с сешоара на около 95% да я направя суха. След това ще разреша с четката си на Tangle Teaser, която ми е любима. Тази четка не я заменям вече за нищо и ще се върна, за да започнем оформянето на косата. Така, ето как идва и самата четка. Това е кутията, а вътре в нея имаме указания за използване, една книжка, също така тук имаме още една книжка и получаваме самата четка с две приставки. Едната приставка се води за навиване на вълни и кадрици, а другата е термочетка за обем, плътност и виталност. И четката изглежда много стабилна, здрава. Имаме тук два бутона. Единият е да върти надясно, а другия наляво. Ето от тук се включва и изключва четката. От тук се включва и изключва. Имаме и за студен въздух струя. Ето тук имаме две скорости и тази за студен въздух. Добре, поисуших леко косата си. Сега ще се среша, въпреки че по принцип избягвам да се реша, когато ми е мокра косата, но сега ще я среша, защото нямам търпение, честно казвам, да пробвам четката. Аз съм такава, че когато си купя нещо ново, нямам търпение да го пробвам. Много съм се чудила винаги на хора, които имат нещо и така седи по шкафовете месец-два, например. Бях подарила на сестра ми на Дори някаква серия шампуан, балсам. И много ми беше странно, че тя чакаше да извърши стария шампуан, чакаше да извърши старата маска, за да може да ги ползва. Но като аз не съм така, когато си купя нещо ново, дори да имам три отворени шампуана в банята, аз ще сложа и четвъртия, за да го пробвам и ще се измия веднага с него. Така че в момента даже косата ми не беше замияна между другото, но я измих само и само, за да мога да тествам четката. Тесах косата си и сега ще я подсуша още малко и започваме тестване. Добре, мисля, че се поисуших. Сега ще се сложа от този термозащитен крем, който е на Brave New Hair. Много е готин между другото. Мирише много добре и не отежнява косата и не става на клечки от него, така че съм доволна, харесва ми, нанасям хубаво по косата. Взимам четката заедно с едната приставка, не съм прочела все още каква е разликата между двете, ще прочета после, но сега.
Добре, аз мисля, че горе-долу се поисуших. Като цяло ми допада резултата. Вижте косата как се ти прикладена. Това ми е все пак първи опит. Не съм се опитала да правя кадрици, букли, но мисля, че добре се изсуши косата. Стана сравнително... Чак, само остава четката. Стана сравнително бързо и мисля, че имам обем. И добре ми се получи. Не знам вие какво ще кажете. Може да напишете долу в коментарите да ви харесва. Четката е доста добра според мен. Аз до сега никога не съм ползвала като цяла такава четка, но има мощност, придаде обем, изправи косата почти. Аз исках да я правя, само ето тук леко да е набита и мисля, че добре се получи. На мен поне ми харесва. Може да кажете и вашето мнение. Сега ще си сложа от този серум, който е на L'Oreal. И много ми харесва и той, не утежнява въобще косата, много, много придава блясък и я прави гладка и мекичка. И ще отида да ви покажа четката по-отблизо, да видите, не знам дали когато кача видеото все още ще бъде наръчна в Lidl, но ще ви покажа как пристига, какво има вътре и... И така, след като косата вече е готова, да ви покажа и какво всъщност аз използвам за косата си и в каква последователност. Както видяхте, използвах шампуан, който вече ви показах. По принцип използвам на Дори шампуаните, от Лилавия шампуан, от витализиращата серия ми е най-любим от техните шампуани, но в случая използвах този лавандуловия на Ina Essential, защото ви бях показвала, че го поръчах... В една поръчка от Ina Essentials реших да тествам и техния шампуан. Не е лош. Използвах маската на L'Oreal, която много ми допада, много добре хидратира косата. И след това издухвам косата си, за да не е толкова мокра и нанасям някои от тези два продукта. Дали този на Dr. Pau Pau, дали този на Brave New Care, няма значение, редувам ги. И двете са термозащитни кремчета. И след това, по принцип с четка и сешоар, издухвам косата си, гледам да я направя максимално права, за да може после минимална обработка с пресата да и правя. Но мисля, че сега с тази четка вече ще използвам четката, ще видя дали ще се задържи косата ми повече време и дали няма да се наложи преса, но за сега резултата ми харесва. Може да кажете и на вас дали ви допада, как се получи. И като за финал, и четката, винаги задължително тази на Tangled Teaser, защото не ми накъсва косата. И след това използвам някои от тези три продукта. Дали олиото на Чи, дали кристалите на Дори или това олио на L'Oreal. Няма значение, редувам ги, използвам си всичките. И това е всичко, което аз използвам за косата си. Гледам по-малко да изправям с преса, въпреки че ми се случва, изправям я. Опитвам се да не изправям много често, но ми се налага чат-пат, защото когато имам пластове, много ми се чупи косата и сега, примерно, гледате изправена, но другия ден вече тези пластове са фръкнали на сам, на там и става много некрасиво. Та, това беше от мен за днешното видео. Надявам се да ви съм ви била полезна. Ако четката все още има налична и си търси такава, може да си я купите. Заслужава си според мен. 60 лева е нейната цена и никак не е лоша четката. Виждате, че за много кратко време постигнах този тип прическа. Също така е дадено, че и кадрици могат да се правят. Така че мисля, че четката си заслужава. Надявам се да съм ви била полезна. Много ви благодаря за вниманието, за гледането. Ще се видим пак много-много скоро. Чао от мен!